Боже, защо дойдох в този лагер? Махай се, трябва да си измия зъбите. Защо си толкова груб? Радвай се, че си в нашата компания. Ти започна да изгледа с Лейла. Опитай се да се държиш като баскетболист. Не бъди нагъл. Кой е нагъл? Радвайте се, че изобщо говоря с вас. Аз съм най-готиният баскетболист. Какво каза? Вежди, не се занимавай, да започваме да работим. Стана време да учим лузарите. Хайде! О, махай се! Лузари, хайде, измихте ли си зъбите? Не разбирам, защо още спите? Всички момчета, ставайте! Луди ли са? Свещите са запалени. О, хладно е на балкона. Имаше такава малия, добре, че бяхме с каски. Да, не е страшно, ако носиш каска. Идиоти! Не разбирам, лузари, защо още спите? Ставайте, вие сте на лагер, а не вкъщи с мама и тати. Време ли е вече да ставам? Имах такъв сън, розов еднорог. Патрик, какво правиш тук? Махай се бързо. Не мога да разбера. Сутрин ли е вече? Будни ли сме? Патрик, не разбрали още? В лагера сме. Тук няма мама и татко. И баба, и дядо. Така че ставайте бързо. Какво ще правим? Костя, тук е по-топло. Готова ли е закуската? Костя, преди да закусиш, измий си устата. И зъбите да си измиеш. Измий се и да започваме да тренираме с вас. Толкова ме болят костите! Патрик, и мен ме болят костите. Аз пак на пода. Аз не чувствам болка. Толкова прекрасна сутрин. Момчета, днес ние ще спим на леглото, а вие ще спите на балкона. Да, наистина беше студено. Страхотно. Ние ще им казваме какво да правят. Не разбирам къде са мазоретките. Къде са момичетата? Не разбирам още ли спят. Не може да ги будим. Лут ли си? Това е наша работа. А, добре. Лут ли си? Ето, моята принцеса спи. Яна, събуди се. Добре, нека ги събудим. Вставайте! Защо крещите? Къде е моят принц на черен кон? Сънувах такива кошмари. О, момичета, баскетболистите! Принцеси, защо изобщо решихте да дойдете в лагера? Кажете. Вече събудихме загубеняците, а къде са момичетата? А, вие спите. Това вече не е лагер, а някакво лигаване. Баскетболисти! Успахме се! Дайте ни една минута! И ще сме готови! Добре, момчета, да излизаме! Яна, и си ми зъбите, защото иначе няма да те целувам сутрин. Защо го казваш това? Какво, да целувам вонята ли? Вежди, ще ти припомня това по-късно. Момичета, да се приготвяме! На лагер сме! Да, хайде! Боже, Яна, потресена съм! Вежи, прекали! Той ти каза, че устата ти смърди! Да, Яна, и аз самата съм шокирана. Когато неговият дъх смърди, аз нищо не му казвам, за да не го обидя. Яна, на него смърди ли му устата? Лейла, случва се. О, момичета, знаете ли какво? Щом всички момчета смърдят, аз няма да си хващам гадже. Настя, добре, но не всички момчета миришат. Има момчета, които се грижат за себе си. Има и такива, които не го правят. Така че, момичета, нека бързо да си измием лицата, да се приготвим и да вървим да събудим нашите момичета. Момичета, хайде, нека бързо да се преоблечем. Да, бързо. Къде ми е сутиена? Даяна, как да знаем къде е сутиена ти? Даяна, може би аз го нося. Настя! Шегувам се, Даяна. Е, Настя, много си забавна. Миризмата не е много приятна. Знаехте ли, че Маруся хърка? Аз знам нещо за жужа. Тя пръцка. Боже мой, хайде да дръпнем завесите. Ставайте! Утро ли е вече? Закуска има ли? Обичам палачинки с месо. Маруся, изми си лицето бързо. Тук има режим. Аха, първо се измийте и преди закуска не забравяйте. Има физзарядка. Ало, това се отнася и за вас. Ставайте, момичета.
Ура! Лагер, басейн, Жужа, да ставаме! Да, Настя, не знах, че на тази възраст все още си смучат палеца. Е, случва се, Лейла, и аз си смучих палеца до 13. Жужа, още ли си смучиш палеца? Мислих, че вече си голяма. О, Кати, знаеш ли какво? Трябва ми горчица, за да не си смуча повече пръстите. Е, момичета, лагер, лятна ваканция. Пригответе се и тръгваме. На тренировка! Разбрахте ли? Бързо! Кога ще ядем? Момичетата казаха, че първо ще има физзарядка, после ще момичета, ядем. Момичета, някой има ли дезодорант? Аз имам. Жужа, не го давай, за лична хигиена е. Чули, Кати? За лична хигиена е. Е, Артем, да тръгваме. Тръгвайте, тръгвайте, аз имам нещо да решавам тук. Странен е. Артем се държи странно, чака нещо. Добре, да тръгваме. О, Артем, здравей, как спа? Артем, къде са момчетата? Къде е моят Патрик? Как спа? Беше ли завит добре с одял? Жужа, иди сама си попитай твоя Патрик, дали е бил завит или не. Добре, момичета, хайде. Да вървим, Маруся. Кати! Аз ли? Да, Кати, ти. Може ли да ти кажа нещо? Отивайте, момичета, аз ще ви настигна. Кати, значи ти и аз сме на лагер, но Жули не дойде. И какво? Искаш ли да излизаш с мен? Сериозно ли? Ами, аз даже не зная... Е, помисли се за това. Помислих си, да, приемам. Наистина ли? Да вървим. Знаеш ли, веднага разбрах, че си влюбен в мен. Сериозно ли? Да, когато бяхме в автобуса, ти ме погледна. О, да, така направих. Трябваше да отида с автобуса, както всички. Там нямаше достатъчно място, но поне има климатик и не беше толкова горещо. Боже, Даяна, този лагер ни раздели! Липсваш ми! Смайли, сърцето ми още бие за теб. След лагера всичко ще бъде Яна, както преди. Фу, вони ми! Знам, че това е отмъщение. Обичам те, когато си ядосана. Макс, работата си е работа, без лични отношения. Лейла, не мога да живея без лични отношения. Работата трябва да ни обединява. Макс, работата си е работа. Престанете, двойки, писна ми от вас. Настя, не завиждай. Като си имаш гадже, тогава ще ни разбереш. Ние сме в този лагер с причина. Ние сме в този лагер, за да се научим да се целуваме. Да, да, да. Е, да започваме с зарядката. Хайде всички, елате тук. Кати, да се махаме. Къде? Някъде, където няма да ни намерят. Зад дърветата. Ако ни потърсят? Само една целувка. Готови ли са пилетата да станат орли? Да, да, готови сме! Първи, втори, трети, четвърти. А, кой липсва? Артем липсва. Артем! Момичета, само две ученички ли имаме? Какво ще ги правим? Не разбирам, къде е Кати? Още ли спи? Казахме и да става! Значи Кати ще получи глоба, ще остане без закуска. Леле, Маруся, къде е Кати? Ами, тук беше. Кати! Артем, викат ни! Хайде, Кати, но не казвай на никого за нас. Добре, ще бъдем като Ромео и Жулиета. Да тръгваме! Така, момичета, нека започнем с сутрешната йога. Пропуснах ли нещо? Кати, хайде по-бързо, вече ни викат! Кати, ако закъсняваш за сутрешната ни йога, ще станеш без закуска. Не ми пука за закуската. Отслабването само ще ми е от полза. Кати, предупредихте. Само нека сменим позата. Не, не мога да го направя това, Даяна. Жадна съм. Жужа, слушай внимателно. Никой няма да хленчи в лагера. Щом си жадна, то специално за теб. Чайник и чашка със студена вода. Вода! Хайде стига, нека и аз да пия. Момичета, край! Спрете да пиете! Изпихте целият чайник! Сега с момичетата ще ви кажем какво ще правим тази вечер. Така, тази вечер ще печем маршмеллоу. Печене на маршмеллоу, а не целуване за дърветата. Кати, за теб говоря.
Момичета, днес също ще слушаме музика на нашите телефони. Настя, ще слушаш музика на телефона си у вас. На лагер сме, така че ще свирим на китари. Готови сме! Обожавам маршмело! А как само се разтяга! Да, Маруся, и аз го обичам. Ще взема и кремвирши да си опека. Но те грешат за целувките. Аз днес ще се целувам край огъня. Кати! Между другото, и аз ще целуна Патрик. Вижте колко се вълнуват за басейна. Скоро ще спрат да се вълнуват. Ага, само ние ще плуваме в басейна. Смайли, може все пак да им дадем шанса, а? Басейн! Дошли сте тук да плувате ли? Сега, легнете и направете 150 лицеви опори. Кога ще плуваме? Започвайте! Едно! Хайде! Две! Три! Направиха 30 лицеви опори. Наистина ли вярват за басейна? Те вече правят повече и от нас. Боже, и те правят повече лицеви опори от всички нас заедно. Не сме във форма, момчета. Млъкни. Не казвай на никого за това. Давайте, защо сте толкова бавни? Правете лицеви опори. Басейн! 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 Какъв басейн? Слабо, слабо! Не спирайте! Ах... Как ми липсва Смайли! И на мен, Вежди! Да ги извикаме, искате ли? Момчета! Баскетболисти! О, мацки! Леле, момчета! Толкова сме изморени! Толкова се уморихме от този лагер! Искате ли хубави дрехи? И обувки! И обувки ли? Ще ви купим всичко на есен. Добре, момичета! Остава само да изчакате до есента! И тогава ще получите всичко! Добре, момчета! Супер! Ало, мамо, здравей! Да, вече съм в лагера. Мамо, знаеш защо дойдох тук? Заради Артем! Не можем да живеем един без друг! Жули, какво правиш тук? Как попадна тук? Добре, мамо, чао! До вечера ще ти се обадя! О, Настя, добре, че те срещнах! Ето куфърът ми и занесе го в къщата! Между другото, къде е моето кученце? Жули, никой няма да ти носи куфъра! И между другото, как се озова тук? Ти кандидатства ли? Настя, кандидатствах онлайн! Платих и за трите месеца. Така че взимай ми куфара. Е, ще разбера, Жули. Ако лъжеш, ще излетиш с този куфар. Настя, Настя, а къде е кученцето ми? Твоето кученце ли? Намери си го сама. Къде си, мое кученце? Твоята любима пристигна. Леле, момчета, тази вечер ще бъде толкова готина, сладка и романтична. Ще пече маршмелоу на огън. Макс, а ти купи ли маршмелоу? Аз поисках шарено. Разбира се, че купих. Две големи опаковки. Момчета, вижте! Изглежда, че в нашия лагер се е сформирала нова двойка. Някои имат късмет, че Жули не е в лагера. Голям късмет ли я? Маруся, виж как един лагер може да промени живота ти. Ето, има нова двойка. Да, но кученцето е с Жули. Не, Маруся, в лагера стават чудеса. Кученце! О, момчета, здравейте! Е, как е? Харесва ли ви лагера? Здравей, Жули! Добре! Ще направим мускули и ще си намерим момичета до есента. Да, аз вече усещам как мускулите ми растат. Ти в лагера ли идваш? Нали не искаше? Жули, не отивай там! Патрик, какво искаш да кажеш да не ходя там? Къде е кученцето ми? Кученцето ли? Ами... Кученце! Сама ще си го намеря. Жули, Жули! О, кученцето е в беда. Не, Кати е в беда. Косата на Кати! Тя отглежда толкова дълго. Жули! Какво? Кученце? Кати? Жули! Кученце! Кати! Как можахте? Жули, не пипай Кати! Кученце, не само Кати е виновна. Ти какво ми обеща? Жули, успокой се! Запази спокойствие. Разбирам те. Жули, съветвам те, вземи си куфара и се прибирай. Да, Жули, ти не се вписваш в нашите отношения. Боже, дръжте се! Хора, лоша работа! Отношенията в лагера не са толкова лесни, колкото изглеждат. Дайте лайк и се абонирайте за канала. Жули, успокой се! Кати, честно казано, страх ме е. Артем, да бягаме! Да бягаме!